е тук в края на работния ден да си преговорим малко на тема цени и оферти. Често ми прави впечатление, че някои от вас искат оферта, събират оферти от различни места, например предстои им обслужване на гренажно задвижване, събират различни оферти, накрая отиват, правят си автомобил в дилъра и след това коментират долу в постове и казват: Крис, ти от ли си, при вас ми дадохте оферта 1500 лева за обслужване на ангренажно задвижване, аз отидох в дилъра и там ми направиха колата за 1000 лева. Напълно си измислям числата, въпрос е, че има някаква разлика и обикновено разликата има защо да я има. И това видео цели да покаже каква е всъщност разликата, защото доста често виждаме сценария, след като колата отишла, дилъра обслужил, се появяват някакви проблеми, съответно клиента идва и казва: Крис, тече ми водна помпа, или пък Крис, скъса ми се ремъка на маслената помпа, или пък Крис, вече маслената помпа не качва налягане, съответно виждам червената лампа на таблото. Всичките тези сценарии, след като дилър е работил, много е важно да знаем едно единствено нещо. Дилъра има една основна задача — да предлага програми като 4+, като премиум плюс пакети и така нататък, пакети, които собствениците на дилърските сервизи изобщо самия начин на работа налагат, и приемчици и търговци имат за цел да продават тези пакети, като за тях получават бонуси. И когато вие искате оферта, сте шаранчето, което се лови на кукичката, и човека от другата страна не го интересува дали вашия автомобил ще е здрав в дългосрочен план, дали ще е безпроблемен и така нататък. Неговата единствена цел е да ви продаде 4+ пакета, който е снижен в позициите, за да може да се постигне адекватна цена, която съответно да ви привлече на фона на всички други оферти. Накрая дилъра да е доволен, че е взел вашите пари за труд, за части, съответно търговеца или пък приемчика да е доволен, че е прибрал бонуса на базата на вашия пакет, който ви е продал. Нека видим какво всъщност може да се спести при едно такова обслужване и откъде идва разликата в цената, защото след това вие сте човека, който казва: е, даде Крис, ама ти ми даде цена 1500 лева в дилъра, ми го направиха за 1000 лева. Нека видим откъде е дошла тази разлика и да видим дали е адекватна. Ето тук имаме едно цяло ангренажно задвижване с всичките компоненти. По DAS Auto стандарт, както DAS Auto ще го направи, и офертите, които DAS Auto дава. Откъде може да се спести? Първото нещо, от което може да се спести, е съответно нашата водна помпа, която вече е в колата. Доста често дилъра заменя само ангренажното задвижване и остава водната помпа, особено ако е варианта в поколение 2, който е доста скъп и оскъпява нашето ангренажно задвижване. Вие си казвате: всичко по ангренажното задвижване е сменено, и това е така, само че водната помпа е останала старата. Плащате за нещо, което е наречено пакет 4+, и не знаете какво се случва вътре. Това е първият компонент, който може да бъде спестен. Вторият компонент, връщаме се при частите, е нашия ремък на маслената помпа. Това е един компонент, който оскъпява начинанието по две линии. Едната линия е линия на труд, втората линия е линия на части. Третата линия, съответно, е времевата линия, защото DAS Auto ви казват: този гренаж ще е за ден, ден и половина. Дилъра казва: днеска сутринта ще оставиш, ще си я вземе след обед колата. И
И съответно вие си казвате, да, Салто ще ми правят колата и ще ми я забавят повече, защото те имат най-вероятно повече работа от дилъра и колата ми ще седи просто така. Нека видим откъде идва разликата чисто времево. Всичко, както виждаме, преди да почне да се сглобява, се измива до съвършенство. Тоест нямаме нещо, което да оставим мръсно, нацапано, течащо, маслено и така нататък. Не виждаме дори в процеса на разглавяне, всичко е с тапички, всичко е както трябва да бъде, няма отворени връзки, отворени неща. Всичко се измива, всичко се връща в заводски вид и се сглобява вече с новите части. Тук не е бързо оборотния сервиз, който е давай да стане, за да може тази кола да слезе от подемника, да се качи следващата и така да имаме едно текучество, без да ни интересува какво се случва. Тук това, което гоним е първо да оправдаем доверието, с което подхожда клиента, когато оставя автомобила при нас. Съответно се погрижиме по най-добрия начин, за да може ние да сме спокойни. Когато ние сме спокойни и ти като собственик на автомобила си спокоен. За нас е много ценно да не се връщат колите, да няма рекламации, да няма ало, здрасти, правихме миналата седмица ангренажа, ама тук нещо ми тече, или пък тук нещо не е като хората, или пък нещо тропа и така нататък. Защо? Защото това нещо обърква така или иначе запълнения график и съответно всичко се обърква по пътя. Така че гледаме при нас да е максимално изпипано, максимално да се отдели време. И съответно след това да знаем, че когато сме чекнали заедно двете страни, ние като сервиз и съответно вие като собственик, сме ударили тика на тази задача, тази задача е свършена. Общо взето това е времевата разлика. Нека видим третия компонент, по който може да се свали цената на един такъв пакет ангренажно задвижване и едно такова обслужване. Третия компонент е ето този миниатюрен опръстен, който седи на нашата масена помпа. Когато се спести смяната на ето това малко ремъче, съответно не се стига до масената помпа и този елемент във времето се разпада и съответно разпада масления кръг, дистрибутира се между помпата и всички други компоненти на нашия мотор и виждаме огромна червена лампа, светеща на нашия FIS дисплей на таблото, казваща, че няма налягане на маслото. Така, до тук спестихме няколко стотин лева и похарчихме хиляди левове в излишни ремонти, защото не сме обслужили на гренажното задвижване както трябва. Така, четвъртия компонент, по който може да се спести, е ето тази FryLife ролка на нашия алтернатор. Много често виждаме, сигурен съм, че всеки един, който е работил по автомобил от Volkswagen групата, е виждал сценарий, в който много често FryLife ролката не се пипа. Причината е такава, че съответно нямат ключове колегите, някой пък гонат цена и така нататък и тази ролка остава стара. Това, което се случва обаче, е вие сте инвестирали като клиент в нови компоненти, по-пистовото задвижване, обтяжна ролка, ремък и така нататък. Обаче един от елементите останал стар. Тази ролка има своя живот, както всеки един компонент. И това, което се случва, че в един хубав момент тази ролка блокира. Да, обаче почва да товари веднага нашата обтяжна ролка. Съответно, един компонент, който е спестен, рефлектира веднага тук. Съответно, рефлектираме тук и имаме отново един възел, който трябва да бъде обслужен повторно. Затова
че сме спестили някакви пари за ето тази ролка. И реално погледнато, какво се случва, вместо да, да сме обезпечили този възел, имаме бомба със закъснител. Следващия компонент, по който може да се спести, както виждате, ние сменяме всички крепежни елементи, всичко, което съответно минава през ръцете, и производителът казва, този болт след стягане се разтяга и не трябва да бъде върнат отново в, в конфигурацията, която сглобявате, защото ще създаде проблем. Съответно, това нещо е калкулирано и се заменя. Идеята е такава, когато работим тук, след това да нямаме проблеми. Дали ще са течове, дали ще е някакво скъсване, без значение какво е. Идеята е да няма, да няма проблеми. Всичко се събира с нови крепежи, стегнати за първи път. Тези крепежи съответно оскъпяват цената. Виждаме колко много компоненти има, които може да се спестят в едно ангренажно задвижване. Най-вероятно, ако нашата философия беше да даваме най-добрите цени, най-евтините на пазара и така нататък, щяхме ние да ги спестяваме тия неща. Въпросът обаче тук е дали работиме в дългосрочен план или работиме в краткосрочен план. Ние работиме в дългосрочен план и затова правим разлика в офертите, които ви дава дилъра. Помнете, че не винаги дилъра като авторизиран представител на конкретната марка мисли най-доброто за, за вашето превозно средство, за вашия автомобил, за вашето изкарване, за вашето преживяване и така нататък. Така че общо взето не се предоверявайте. В дилъра често начина на работа е бързо, бързо оборотен и абсолютно никой не го интересува в дългосрочен план за вашия автомобил. Ако, ако някой каже обратното, готов съм да поспора, правил съм много стратегии за различни дилърства в България, така че на различни марки, различни класове, знам какъв е, каква е стратегията там, знам какъв е модела на работа, така че може да си поспорим доста с всеки един, който реши. Така че не поставяйте качеството и цената на една и съща теглилка, защото качество и цена са две коренно различни работи. И ако не е така, нямаше да има две думи за качество и за цена. При нас получавате съответно качество на висока цена. При дилъра съответно получаваме качество, но и затова и цената е горе-долу. Така че ако вие може да си позволите да имате една бомба с закъснител, тракаща във вашия автомобил, действайте. Ако не, знаете кои са хората, знаете кой може да ви помогне и съответно кой да се погрижи за автомобила ви. Все едно автомобила е негова собственост, както са всички автомобили в сервиза, в графика, в клиентската база и така нататък. Ако това видео е било полезно, сподели, нека стигне до повече клиенти и нека всеки да знае всъщност каква е разликата и да си прави сметка, защото българският език е достатъчно писателен, както си говорихме с колегите по-рано, за да може да разграничи качеството от ниската цена. Така че споделяйте, за да може да стига до повече хора, да видим вашите коментари. Така, Николай казва Евала, Денислав казва смяна при дилъра и след 200 000 км пак. Да, оригиналния ремък изкарва 5 години и 180 до 200 000 км след замяна. Алтернативния ремък
е с интервал 2 години, съответно 40 000 км, ако е от премиум марките. Ивайло казва, офертата на дилъра включва ли обслужването на масената помпа? Много често не я включва. Много дилърите са буквалисти и като кажат ангренажно задвижване, имат предвид само ангренажа. Точно така това се опитвам да кажа, само че много клиенти сравняват искам оферта за ангренаж, искам и от DASAUT, искам и от дилъра и съответно от дилъра дава една цена и вие получавате оферта от DASAUT и съответно казвате, тия DASAUT луди ли са? Каква е разликата в техните части? Дилъра би трябвало да знае най-добре за моят автомобил, само че това не е точно така. Така. Кирил Илиев казва, при дилъра водната помпа винаги е включена. Може да поспориме тук, така че не точно. Надявам се, това кратко видео е било полезно. Ако е така, сподели, нека стигне до повече хора и нека повече собственици са адекватни в решенията си и в изборите си.